Здравейте всички, аз съм Евгений Николов и днес ще направя кратко ревю на геймърското дъно ASRock Fatality Z97 Killer. Сега нека отворим кутията и видим какво има вътре. Ще намерите една голяма и тлъста книжка с опътване, която така или иначе няма да прочетете. Стандартната за всички дъна алуминиева плочка с маркировки, за да може да различавате бързо и лесно кабелите, след като сложите дъното в компютъра си. Две пакетчета с SATA кабели, за да свържете харддисковете. Ако случайно сте си купили кабели, когато си вземете харддиск, всеки пакет включва два кабела, така че ще може да включите до 4 харддиска. Кабелите са черни, за да вървят с дъното. Едно изключително важно болче, което все още не знам къде отива. Ще намерите един диск с драйвери, който, както винаги, аз ви препоръчвам да не инсталирате, а просто да влезете в сайта на производителя и оттам да вземете директно най-новите драйвери за вашето дъно, тъй като тези са остарели почти на 100%, докато купите дъното. Като подарък получавате и код за 3-месечно ползване на премиум версията на XSplit, с която може да стримвате видеоигри в Twitch. Лично аз предпочитам OBS, но е готино, че получавате подобно нещо за дъното си. Останалото са още просто опътвания и една брошурка, която ви обяснява точно какво представлява ASRock Cloud, с които можете лесно да свържете вашите устройства, но за това ще говорим някой друг път. В кутията остана само единствено дъното, така че нека видим какво представлява и то. Както виждате, дизайна на дъното е в любимите ми цветове, а именно черно и червено, което се оказва достатъчно ярко, за да бъгва камерата ми, но въпреки това прави дъното да изглежда изключително стилно. В центъра виждаме LGA 1150 сокета, който поддържа 4-то и 5-то поколение на Intel процесорите като i7, i5, i3, Pentium и Celeron. Над него имаме 3 връзки за вентилатор, като първата от тях е с 4 пина, а другите две са с по 3 пина, което значи, че дали охлаждането на процесора ви да изисква 3 вентилатора, ще може да ги контролирате по-отделно. А отляво на тях се намира и 8-пиновия порт за захранване. Отстрани имаме 4 слота за RAM памет, които са в два цвета за по-лесно разпознаване, защото работят в двуканален режим. Те поддържат максимално до цели 32 ГБ DDR3 памет. Това тук е 24-пиновия порт за захранване, а до него може да свържете допълнителни USB 3 портове. Тук въгъл имаме 4 6 гигабитови SATA порта, а до тях един SATA Express порт. Ако не можете или не искате да използвате SATA Express порта, винаги може да използвате тези два като нормални портове, така че общо ще имате 6. До тях има и 4-пинна връзка за вентилатор, чиято позиция не ми харесва, но не вярвам да го включвате и изключвате често, така че не би трябвало да е голям проблем. Ако мръднем наляво, ще видим, че имаме два порта за допълнителни USB-та, ако случайно тези отзад не ви стигнат. Връзка за бутоните на кутията, като например стартиране, спиране и така нататък. COM порта, който не знам дали въобще някой използва, и HD аудиото, за да може кутията ви да писука. Като expansion слотове имате един PCI Express 3.0 на 16Hz, който поддържа Quad Crossfire X. Под него имате и PCI Express 2.0 на 16Hz, който върви в X4 режим. Имате и два PCI Express 2.0 слотове и два прости PCI слота. Имате един M2 слот за новата M2 памет, която за жалост няма как да тествам. А горе виждаме още две места, където може да свържете вентилатори, като например тези отстрани на кутията ви. Отзад имате два USB 2 порта, PS2 порт за клавиатура или мишка, който почти никой не използва, VGA порт, DVI порт за вашия по-стар монитор, още два USB 2 порта, HDMI порт за новите монитори, от които за жалост аз нямам. След това имате 4 USB 3 порта, които са много хубави и по-бързи от останалите 4. Така че много се радвам, че са ги добавили. А тук имаме гигабит интернет порта, който ви позволява да играете игри без никакъв проблем. До него, както виждате, се намира и аудиочипа, който включва всички стандартни неща от типа на микрофон, слушалки и така нататък. Като с финал мисля да кажа, че ако сте геймър, ASRock Fatality Z97 ще е перфектното за вас дъно, тъй като поддържа най-новите процесори и видеокарти на пазара и така няма да имате проблем с тежките в последно време игри.